В навечерието на своята 25 годишнина Висше училище по агробизнес и развитие на регионите в Пловдив стартира дългосрочна програма за обмен на добри практики с руски партньори. Инициативата е продължение на дългогодишната политика на Висшето училище да среща образованието с културата в името на духовното израстване на своите възпитаници. Безспорно, чрез музиката посланията намират най-прекия път до сърцата на младите хора, а в симбиоза с поезията добиват завършен израз и форма. Особено в лицето на Светослав Моисеенко, ръководител на креативната работилница Творческа мастерская, който беше почетен гост на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Официалният повод на визитата беше споразумението за сътрудничество между работилницата на Моисеенко и Висшето училище, което се основава на вековното приятелство между българския и руския народ, непреходните духовни ценности и мисията на образованието да възпитава в дух на уважение към човешките добродетели. Когато хората на духа се срещат, те много бързо влизат в контакт, много бързо намират приятелския тон и темите им вървят леко. Светослав Моисеенко е една знакова личност в културата на Москва и на цяла Русия. Като един духовен деец, като един писател, поет, певец, композитор, публицист. Една личност, която създава творческа мастерская имени Светослава Моисеенко и което е вдъхновяващо и за нас самите. Безспорно, това е едно знаково събитие за нашия университет, който вече навлезна в своята 25 годишнина. Ние всеки месец имаме предвидени такива сериозни събития. Профессор на меня произвел самое хорошее впечатление. Очень деятельный человек, действительно, у которого действительно болит сердце за его детище, который искренне переживает и действительно хочет сделать что-то большее, нежели просто университет, что-то такое, которое действительно бы оставило след в болгарской истории. Я думаю, это очень правильно. Когда такие люди занимаются хорошим делом, это обречено на успех. Светослав Моисеенко е член на Съюза на писателите и журналистите в Русия, поет и композитор. През ноември 2009 година издава колекция от стихове, наречена "Няколко реда". През 2011 година излиза сборник от стихове и песни, а година по-късно и нов албум, озаглавен "Извън мълчанието". През септември 2012 година публиката среща новия му роман "Последната тайна на патриарха", с който поставя началото на поредица от прекрасни книги за тайните на древни цивилизации и мистериите на християнската църква. Творческа мастерская е негов успешен проект от вече 14 години. Мы сумели объединить лучших деятелей культуры, искусства, певцов, композиторов, поэтов, писателей, журналистов, публицистов. И совместными усилиями, наверное, делаем самое правильное дело. Даем возможность талантливой молодежи получить ту огранку, которую заслуживает каждый бриллиант, каждая жемчужина. Мы даем возможность выступить на одной сцене молодым исполнителям рядом с мэтрами, получить от них тот творческий импульс, который так необходим любому начинающему человеку, вышедшему, может быть, не в первый раз на сцену, но в первый раз получившему возможность нести свою энергетику людям и дарить что-то большее, чем просто стихи, чем просто песни, дарить свою жизнь, свою любовь, свое понимание будущего, свое счастье, делиться этими эмоциями. Светослав Моисеенко беше удостоен с почетния знак, почетния плакет на Академичния съвет на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите. Един знак за дълбокия поклон, който ние дължим на този творец, на този славянски просветител, на този възрожденец в днешни дни и будител, както ние ги наричаме в България. Безспорно той ще бъде един от достойните носители на нашия почетен плакет и ще бъде в короната на университета като един брилянт. Ние днес подписваме и договор за сътрудничество между Творческа
мастерска имени Светослава Мойсенко и между нашия университет, за да разширим възможностите на нашите студенти и да слушат лекции от изтъкнати творци от творческа мастерска от Москва и да разширят своята амбиция за културното развитие на българските региони, където се съхраняват националните ни ценности, песни, танци, обичаи, носи, традиции. Всичко това в регионите ще изтлее, ако не се подготвят млади хора, които да се погрижат за тези региони. Но это очень приятно и очень неожиданно. Ну, правда, это, наверное, будем считать, что я это заслужил, хотя мне кажется, что это скорее аванс, нежели по факту. Я воспринимаю это как аванс нашей дальнейшей деятельности. Пожелания: будьте искренними в своих чувствах. Если хочется творить, творите. Не слушайте никого. Не смотрите на запреты. Не думайте об ограничениях. Несите ту искру, которая в вас горит, если она горит, так, как вы видите и так, как считаете нужным. Поверьте, каждое ваше действие найдет отзвук в чьем-то сердце. И у каждого из вас обязательно будет своя аудитория. Това безспорно повлиява върху развитието на духа на българските студенти и трябва да ви кажа, че всеки, който е посетил тук нашия университет, разбира, че не само изглежда като храм, но и студентите се държат вътре като в храм. Мы с Россией в душе родились, с куполами и светом икон. Честь и мужество вместе сплелись на рисунке у наших погон. Мы живем по законам другим, путь иной предназначен нам пусть. Мы всегда в своем сердце храним наш спецназ под названием Русь.